Twin на марката Bertoni. За по-студено време количката е снабдена с покривало за крачетата на децата, което лесно може да бъде премахнато. Поставките за крачетата на децата се регулират индивидуално. Предните колелета са снабдени с стопери за праволинейно движение. Облегалките за децата са многопозиционни и се регулират индивидуално. Количката е снабдена и с два индивидуални коша за всяко едно от децата, за вашите и за техните принадлежности. Също така е и с чанта за аксесуари. Количката има и задна спирачка. Това беше детската количка за близнаци Twin на марката Bertoni.